Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти и за тази вечер, благодариме Ти и за това време на сърца, което охлаждането, защото беше доста горещо, ето Влад предложи Дух, за да се молиме за проклада и Тия даде без да сме се молили. Господи, ние се молим сега да ни помилуваш, да ни прости, защото сме човеци, слаби, немощни, сега решаваме, отклоняваме се наляво на дясно. Господи, дръжти близко до себе си, ние желаем и да бъдеш в нас и ние да бъдем в теб, чрез Твоя Дух. Благослови всеки, който прекрачва прага на това молитвено събрание. Молиме Те и хората, които са добързнатели на това. Само че Господи да ги благослови, че отвори вратите си за нас, употребявай ги, пази ги, помагай, благослови домовете им, семействата им. Господи, ние се молим за всички тия люди, които са се обадили да се молим за тях, сега се молим за Иванка, която е болна от рак на панкреаса. Нейната дъщеря се обади, ще я посетиме, ние се молим за Иванка да я докосне, да укрепи здравето и силите и да можем в утрешния ден да поговорим с нея, да се разговорим, да се молим да бъде спасена душата й. Господи, упази я да бъде грабната от лукавия. Молим Те да благословиш Кремена, която има проблем с черния дроб, с глъчката и цели и помилвай я, Господи. Мили се за сестра Султанка и нейния дом. Молим Те, сестра Маргарита Плевен, тя има проблеми на легло е. Молим Те за Юлия от Плевен. Молим Те за Сашо от Горна Оряховица. Молим Те, Господи, за Розита от Плевен. Събота се молихме за нея, ние те молим за нейното пълно божествено изцеление. Молим Те за Добрин, да зараства пръстите му, да няма голямо повреда в пръстите му, за да може да се движи пръсти и да работи. Молим Те за Калинка и дома, и които са и чадата, и в САЩ, за Методий, дъщерите му в САЩ. Молим Те за 18 годишния Любослав, освободи го от депресията, благодарим му покаяние и изцеление. Също те молим за Даниел, Господи, 19 годишен, освободи го от депресията. Молим Те да му дадеш истина, покаяние и изцеление. Молим Те за Катя, тумор в главата, все така си е. Господи, укрепи вярата и предай вяра. Помогни да се оттърси от всички други неща, които е пробвала и е търсила спасение. Мили се за Ваня и цели и от това заболяване. Молим Те за Николай, на сестра Марта, молим Те за Николай, на сестра Имела, молим Те за на сестра Цеска, молим Те за сестра Имела и цели ръцете и краката й. Молим Те за Христина, на Розалия. Господи, ето Панчо е видял някакво прасе, явно има такъв демон нечист, да я развърш, те молим и да я освободиш. Милост за Петята, Минушки, Георги, Павел и Ралица, благослови този дом и промени поведението на Петя, да се стресне, да се опомни, да се да повярва, за да бъде изцелена. Молим Те за Кристина и Емилия. И двете болни от шизофрения, помилвай ги и смени се за тях, двете сестри. Милост за Хавина и цели, Господи гръбначния, стоят и превъкни болките в кръста. Молим Те за Поли, за пълно божествено изцеление и това, което тя изповяда да бъде според Твоята воля. Молим Те за Дона от Балчик и Целия. Молим Те за Калинка от Балчик, пълна победа и целение на деца в души. Молим Те за Петка от Добрич, благослови съпруга и децата и внуците. Молим Те за Валентин, молим Те и цели го, Господи, благослови го, милост за Васил. В
Anglija, brat Vasko, daj pełne powiedzi, pełne cenę Ducha Świętego działu. Miłość za Dimitar, Gospodzi. Miłość za sestra Gala, Galinka. Miłość za Zdravka, Gospodzi i cieli. Učitim i cieli, učitim i cieli. I prema knjih vsaka bolka i stradanje. Miłość za Stojan i Daniel, Gospodzi pomiluj. I miłość za Simeon. За смирение, милост за Елият, за изцеление, и освобождение от всякакъв нечист и болестен дух. Господи, бъди с нас на това събрание, молим за Твоята благодат и сила. Дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, защото без Тебе нищо не можем да сторим. Помилвай ни, благослови ни, развържи ни за ония, които Красимира, Росица, Цветелина, които имат проблеми с съня, дай здрав сън, да се разбиват, да бъдат бодри и тръгвени, ако има и други такива благословити, помилвай ги с тях. И с всички нас остани, ръководини, души, святи. Амин. Може да седете песни. Ако панче има година... Ако пазите се една тумор в главата, виждам един тунел. Тунел? Скалите прокарате. Ай, Господ да провуши тунел. 11-та глава от Евангелието на Марка. Витфагия и Витания при Леонската плена Исус изпраща двама от учениците си и им казва: влезте в селото, що е насреща ни, и що влезете в него, ще намерите вързано осле, което никой човек не е възсядал, отвържете го и докарайте. И ако някой ви рече, защо правите това, отговорете, че то е потребно Господу и веднага ще го прати тук. Те отидоха и намериха ослето вързано по вратата на улицата и го отвързаха. И някой от тъщите там им казва: какво правите, защо отвързвате ослето? А те им отговориха: както им бе заповядал Исус, и оние ги пуснаха. И докараха ослето при Исуса, намятаха върху него дрехите си, и Исус го възседна, и мнозина пустилаха дрехите си по пътя, други пък се чека клони от дърветата и пустилаха по пътя. И които рояха отпред, и които го съпровождаха, възклицаваха и казваха: Осана, благословен идещия в име Господне. Благословено царството на отца ни Давида, което иде в име Господне, Осана във висините. И влезе Исус в Йерусалим и храма, като разгледа всичко, и понеже беше вече късно, излезе и отиде в Витания с 12-те. На други ден, когато излязоха от Витания, той огладня. И като видя отдалече една смоковница, покрита с листа, отиде да не намери нещо на нея. Но като дойде при нея, не намери нищо, освен листа, понеже още не беше време за смокини. И рече Исус: занапред никой да не вкуси плод от тебе вовеки. И чуха това учениците му. Дойдоха в Йерусалим Исус, като влезе в храма, почна да пъди продавачите и купувачите в храма, рекатури, масите, наменячите и пеките на гълбопродавците. И не позволяваше да пренесе някой през храма, какъвто и да е съд. И получаваше, и като казваше:
Не е ли писано дома, това ще се нарече дом, молитвен за всичките народи, а ви го направихте разбойнически вертеп. Тук това свещениците и книжниците и правосвещениците гледаха как да го погубят, понеже се бояха от него, тъй като цял народ се чудеше на учението. А когато се стъмни, той излезе вън от града. Сутринта минавайки, видяха, че смоковницата бе изсъхнала от корен. И като си спомни, Петър му каза: Рави, ви смоковницата, която си прокле и съхна. Исус им отговори и рече: имайте вяра в Бога, защото истина ви казвам, ако някой каже на тая планина, дигни се и се хвърли морето и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че ще стане, по думите му ще му се сбъдне, каквото и да каже. Затова казвам ви, всичко каквото бихте поискали в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. И когато стоите на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някому, тъй небесният ви Отец да прости вам прегрешенията. Ако и вие не прощавате, и небесният ви Отец няма да прости вам прегрешенията ви. И дойдоха пак в Йерусалим, и когато той влезе, и когато той ходеше из храма, приближиха се до него правосвещениците, книжниците и стареите и му казват: за каква власт вършиш това? И кой ти е дал тая власт да вършиш това? А Исус им отговори и рече: ще ви попитам и аз една дума и отговорете ми, тогава и аз ще ви кажа с каква власт върши това. Кръщението Йоаново от небето ли беше или от човеците? Отговорете ми. А те разсъждаваха помежду си и казваха: ако речем от небето, ще кажа защо му не повярват. Ако ни речем от човеците, бояха се от народа, понеже всички приемаха, че Йоан наистина беше пророк. И казаха в отговор Исусу: не знае. Тогава Исус им отговори и рече: и аз ви не казвам с каква власт върша това. Амин. Ние караме наред. Сега е да знаете колко Господа е в Малинка се прописва. Всичко това ви е известно. Винаги преди песните ги четеме тия пасажи. Се съмняваме защо Господ прокле смоковницата, като ни беше време да роди. Сега аз не знам, но съм чувал това тиво и възмутини, че още когато се разлистват, имат нещо, някакви малки пъпчици, които се ядат, нещо, което се яде от пъпчици. Не знам, вие знаете, това съм го чувал, че и може би това е потърсил Господ Исус Христос, но се оказало, че няма такива неща по тая смутина. И той е проклел. Защо я е проклел? Кой е виновно дарово? Явно, че е проклел със цел да даде пример. Да даде пример, че една дума, както се казва, една дума на някой, той изговори една дума и болния става, така и ще изговори една дума, и може да неговата дума има власт и сила. И ние не спазваме тия неща, които той е казал. Когато ние се молим за някой болен, не искаме да отидем при някой болен, не ни приемат, ние трябва да изтъпваме краката си и да кажем и крака, който е по-лепто от нас, оставаме би го. Но тук той говори за вярата, разбира се, ние такава силна вяра, ако има някой, че да каже на Витоша да се отмести, и тя да се отмести,
Да, за че е възможно. Амазони, кой ще има вяра? А нашата вяра е до там. Нали, както некои си направил опит тук, наш брат казал там опит, той казал, не вечерта, Господи, ето тук ти казваш, Витоша ми пречи, сега Витоша да се махне, сутринта да я няма. И сутринта станал Витоша ти е там. Той, Господи, аз и знаех, че не мога да си нещо. Днес реши да пробвам. Ето и ние пробваме, много често пробваме вместо да вярваме. Пробваме. Ами ако стане, може па да стане. И не само това, но ако двама се съгласат с вас, двама да се съгласат да поискат от отца нещо и не се осъмнят, колко е важно, не се осъмнят, това, което го искат, да не се осъмнят. Когато се молихме за Павлина Банковска, ние се помолихме и аз тогава я питам. Сега, тем Господ ще ти се ли. Обещаваш ли тези свидетели, че ти ще станеш в църквата и ще свидетелстваш пред цялата църква, че си била болна от рак, сърсейки по всички възкресени, Бог те изцелил. Както да обещавам. Обаче в това време Пламен ми казва, че е казал, чакай на Петър, още не е изцелено, и поговори за свидетелство. А ние се помолихме вече. Ние се помолихме, чакаме, тя не е изцелена. Ема нали вярваме, че ще бъде изцелена? И тя беше изцелена. Беше изцелена и свидетел, но там, точно в нейната църква, тя ходеше доктор Лунг. Не е свидетел, а доктор Лунг, свидетел, иначе на докторите, на сестрите. И въпросът за нас, християните, е вярата. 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 Защото ако ние не вярваме на думите на Исус, какво ще изпълним? Нищо не може. Ако ние не му вярваме, ако ние му нямаме доверие, аз съм ви казал много примери, нали? Говориш на някакъв човек, говориш му, той те слуша, слуша, слуша и направи. А, не ти вярвам. Как се чувстваш? Какво ти казва този човек? Той ти казва, ти си лъжец. И когато ние не вярваме на Исус, ние му казваме, Исус е ти лъжец. Това означава неверие. Исус е ти лъжец, Господи ти лъжец. Ти си лъжец. Ти лъжец. Димчо разказа, че отишъл в горницата в квартал Христо Ботев. Някои са ходите, знаят. И ги познава там християни. И започне да им говори. Говорил, говорил и те му казват. Пайди му, чакай. Абе, няма да чакам, аз говоря сега, вие ще слушате, ще мълчите. Абе, искаме да ти кажем. Нема какво да ми кажете. Като свърша, тогава ще ми кажем. Добре, добре. И аз говоря. Покайте се, отклоните се от вярата. Ще се забудите в ада, знам. Вършите безобразие, лъжите, крадете, ромите, пет пари не давате. Нема да влезе крадец и лъжец. Покайте се! И свършва проповета. Димуните, сега кажете, кой искаше да каже. И те казват. Ай, Димо, искахме да ти кажем, че ние изобщо не вярваме в Бога. Вика, попарихаме, аз им говоря по лицата на крави. Ама ние изобщо вика не вярваме. И аз се панах за главата. Той им говори да се покаят, а те викат не вярват, защото така е ми днаса, не вярват. Казвам го, това не е за да ги укорявам, но е истина. Това, ако те не се изпушват думите на Димчо, са му да се опадат. Лъжата, крапата, за тех не е има никакво значение, ама има значение. Не само за тех, кои за нас да занимаваме. Да занимаваме и поговорим. Но как ще вярваме ние, ако не годуваме срещу това, което Господ говори и това, което Господ прави? Какво направи в църква? Влезна вътре в храма и събори масите на продавачите, на ченджачите, менячите, пишете.
Менячите са чели, завори, масите и на продавачите на гълъби, защото според закона, нали, там се принася жертва два гълъба или две горбуници и те купуват. Там и вършат търговия, но там ли е мястото? Вътре в църквата ли е мястото да се продават гълъби, кокошки или нещо друго? Има си двор, има место за продаване, не е вътре в храма. И това някой е казал за него, за Исус, цар Давид, ревността за моя дом ме изяде. Ревността за Божия дом. Тая ревност трябва да има и при нас. Защото като влизаме в Божия дом, нали, на Юлиана, дъщеря и се запозна по интернет, един младеж от Америка, той дойде, да се оженят. И наистина те се ожениха. И му дадахме думата там на Боя на Ливана. И той казва, впечатлен съм, но лошо от вас. Вие не си давате сметка, че това е храм Божий. Вие не си давате сметка, че тук присъства Исус заедно с ангел. Вие си излъчите, търговорите си, шумите си, ровите си, бърборите си. И почва службата, проповедника говори, вие пак си говорите. Вие не си давате сметка къде се намирате. И това е масово явление, не само при нас. Не само при нас. Чудотевица в всички номинации. Какво означава това? Ами няма тая ревност за Божието присъствие. Нямаме това съзнание, че Господ е между нас. Ние не го виждаме. Но ето ние виждаме, че някакъв път се дават видения, откровения. На Боди на Ливада Панчо видя Исус, че стои така и ни наблюдава. Той във пъгъл, там и ни наблюдава. И гледа всеки един, кой как се държи. Как се държи? Дали, дали мярва, дали се подсмива, дали не годува, дали мърмори. И не даваше да се пренесе, да се пренесе никакъв съд, никакъв товар, да се пренесе пред храм. Защото така е според Моисеевия закон. Но явно нашите приятели там от храма не са пазвали, иначе са говорили, приказвали са, но не са пазвали това, което Господ иска. След това той излезна оттам и отиде в Витания. Витания е селото на Възкресения Лазар, на Мария и Марта. И така предстоя там и на другия ден отново дойде в Йерусалим. И получаваше, и като казваше, не е ли писано, думът ми ще се нарече дом, молитвен на всичките народи. Това пише на Александър Невски на дом. Дом, молитвен на всичките народи. Говорите, на всичките, не е само на българи, не е само на руснаци, не е само на китайци, не е само на американци, на всички народи, на всички племена, езици и народи. Молитвен дом ще се нарече. И сега протестантите казват, а Александър Невски, то там не е молитвен дом. То е на Александър Невски паметник, на един руски там военачалник. Молитвен дом е. Православните пък казват, а, обаче Киро, това не е молитвен дом, това е някакъв салон там за срещи. Молитвен дом е. Молитвен дом и всички домове са осветени чрез молитвите на светиите. Са осветени с молитвите и присъствието на Бога. О, там католическата църква не е молитвен дом, молитвен дом е. Аз миналия път ми казах, като бехме в Париж. Има
имаше определено една зала за българи, пише отгоре, Bulgarian. Отидах там, само един свещеник и двама души българи. Другите са по магазини. Съседната зала беше на поляци. Пълна, пълна с народ, всичко на колене. Поговори с свещеника, той вика, отец Петър се представи, а Петре, ние не можахме с революция, вика, да превземем и вика тия капиталисти, ама сега ще ги превземем с вярата. Ще ги превземем, вика, сега ще ги превземем с вярата. По какъв начин? Ние, погледни сега, тук всички са по пазар, а ние сме събрали 2-3 души. По какъв начин? Нали с пример, я погледни ги поляци. Отидах при поляците и коленичих там при поляците. Те са кадровици. Пошлаха да се молят. Ей, чувствам, сила ме изпълва и присъствие и благодат. Дали са католици? Католици. А ние, какво правим там? Политиката оправя. Даже никой не се помоли в нашия. Но ви казвам, отивам в Александър Невски. Моля се, усещам помазанието. Отивам в друга православна църква. Усещам присъствие. Отивам на Бачо Киров. Усещам присъствие. Отивам на манастирчето Света Троица. Помола се, усещам това присъствие. Това означава. И това означава, че Господ е с нас. Къде ти да отидеш, къде ти да се молиш, той е с теб. Не, Господ е само в Александър Невски. Не е само в Александър Невски. Господ е само на Бачо Киров, но не е само на Бачо Киров. Не е само на Бачо Киров. Сега аз съжалявам, че брат Димитър го няма, но не съм съгласен с него, което каза в събота, че ние не можем да се поздравяваме с слава на Бога. Чухте ли? Защо да не можем? Защото сме нарушавали третата заповед. Напразно произнасяне на Божието име. Ама като се срещнеме в тролея, о, брат Петре, как си? Слава на Бога, добре съм. Слава на Бога. Хората чуват. Слава на Бога. Аз си помням на времето хората, като отива на нивата и някой копа. И дедо ми вика, помага Бог, кочи, помага Бог. И той вика, дал ти Бог добро. Това напразно произнася. Как си е направил? Но това беше прославяне на Бога. По същия начин, е, ако така се, слава на Бога, слава на Бога, ама не е така, в това има съдържание. И сега, другите евангелски църкви, като се видят, здравей и здрасти, добър ден, добър вечер. Е, какво разбират хората около тех, че те са християни? А това е изповед. Също той с носенето на кръщите, има, нали, някакви такива, дали е кръче, дали е нещо друго. Или прекръстването вътре в църква. Имаше един епископ, ходеше в Божия църква, и брат Павел Игнатов ми се оплака, че той се кръстил. Епископа, като чуе думата Бог, и се прекръсти. И аз отивам и му казвам, а нема да се кръстиш тук, бе. Тук ние не се кръстим. Тога брат Павел, това си е навик при мен, и с брат Цецо, спокойния, сме в Света Неделя. Малко на топло, защото беше много студено, от работа дойдохме. Дали ние сме до 4:30, дойдеме са на 5:30, а 6 почва църквата, примерно на Бачо Киров, ние сме там, чакаме и седиме църква. И той вика, бе, какво сега се кръстат, бе, какво влизат и се кръстат сега, какво е това? Аз си мълча. Влиза една група екскурзианти, като вода ги води, те са тези довани, обикалят, гледат. След това дойде втора група. Не знаха, чинно прекръстиха, само че е обратно, явно католици. И аз го питам, брат Сето, първата ни група беха християни или втора? Е как втора? Е откъде познаваме? Ти не видели, те се прекръсти. Какво означава? Мълчалива изповед си християни.
мълчаливо отдаване на почет, на чест. Когато срещне един войник офицер, какво прави? Отдава му чест. Е мълчаливо уважение и почет. Същото е и това. А, не, ние няма какво се кръстиме. Иначе ние разпъваме Христос. Ма как ще го разпъвате Христос, бе, като се прекръсти? Това са фалшиви учения. Прекръстете се, не се бойте, няма страшно, ето във името на Отца, Сина и Святия Дух. Ами, и какво? Аз разпълнах, сега разпълнах ли Исус Христос? Не се плашете от никакви такива догми и... Ние да не го разпъваме с греховете си, а пък с тия знаци... Да, с това ли ще станем много грешни пред Бога. Че сме се прекъснали или не сме се прекъснали. Оставете хората, кой каквото иска това да прави. Бехме в Ахелой преди няколко години. Летнаха една група туристи и се прекръснаха, обаче обратно. Така са. И свещеник казва. А виждам, че сте християни, ама се кръстя обратно. Не, ние се прокръстихме. Правилно си се прекръстя. Ама откъде сте вие? Чужденци ли сте? Не, не сме чужденци. Ние сме от тези кой край там. Пловдивско, ние сме католици. А, католици. Е, вие затова се кръстя обратно. И сега питаме тук вас. Та троица, един свещеник. Ма викам, защо ние се кръстиме православните така, а католиците се кръстват така, а той казва, еми за да не сме като тях. Ами за да не сме като тях. Това е, да не сме като тях. А защо викам, католици и евангелисти се причитават с безкласен хлеб, а вие с класен. Ами за да не сме вика като евреите. Какво значи като евреите? Евреите отслужват Пасхата без квасеника. И затова протестантите, некои протестанти и те без квасеника. Ние за да не сме, ама това отговор е за да не сме. И така. За да не сме като тия, за да не сме като ние и това са от каква е целта, за да сме еди какви си. Ама Господ да ще погледне на нас, че ние като не сме като другите, сме по-важни от другите. Не бива да подражаваме без да сме убедени, но не бива па и да се плашиме от хората, каквото ще кажа това пастерия. Аз не, моето уважение към брат Димитър Поличев, на неговата старост, аз ще продължавам това среща сеска да кажа слава на Бога. Слава. Как си? Благодаря на Бога. Слава на Бога. Нищо страшно в това. А това е обичай при конгрешани и методисти. Ако отидеш в конгрешанската и методистската църква, не те познават, по това те познават. На вратата, като излизаш, дори те казват добър ден, добър ден, добър ден, а ти казват слава на Бога. Дърхнат се много. А, ти не си от нашата. Ти казват слава на Бога. Това е между другото, но всеко нещо, трябва да бъдем свободни. Да не сме роби на човешки наредби. Така ще се поздравяваш, така ще стои, така не се стои, иначе ще стои и човекът го въркаш, той не знае какво да прави. Но това, което е важно за Исус, е вярата. Ако не вярваме, каквото и да говорим, каквото и да знаем, колкото и да се правиме на светци, колко и да постиме, колкото и поклони да правим, ако не вярваме, нищо не струва. Нищо. Това иска го да повярваме. Да повярваме. Не можем да си помогнем с нищо да бъдем спасени. Защо? Защото спасението е дар от Бога. Подарък. Подарък. Но след като сме го приели това спасение, трябва да подържаваме на Христос. Подражание на Христа, на Него да подържава. И тогава
Нема нужда да питаме, това трябва ли да го направим, това не трябва ли го направим. Ами питай, помисли себе си, попитай. Исус, щеше ли го да го направи? Щеше ли да вземе чуждото? Щеше ли да излъже там? Или щеше ли да поправи ведомостта, да подправи там? Исус, щеше ли да го направи? Защото ме пита една сестра, вика, казвам, тук една ведомост, нещо да подправя. А викам, какво да правя? Иначе ще ме тормози директор. Ами Исус ще го направи. Исус ще поправи ли бъде? Не бъде и подправи. Това е, гледаме на него. И когато Исус извърши тия неща и прекатури всичко там на тия, сега си спомням, че и тук имаше такова нещо в Младост. Пазара в Младост решили собственици там да намалят цените на череши, на кайсеи, на портокали, на ябълки, намалили цените. И ние минаваме оттам, минаваме аз оттам, е така, всичко обърнато. Обърнати сергиите, дошли с няколко коли, специалистите, и им обърнали, не може да намаляте цените. Нашите цени и другия пазар са още по-големи, а вие ги намалявате. Отбивате ли цена? Ама това не е същото като с това, което Исус направи. Ние какви са? Брат Христо ще казва. Вие ще го казвам. Ами те са такива. Хората искат да намалят цените, за да им върнат да се продаде стоката, защото те не могат да печелят от високата цена, а печелят от това, че продават стоката си. Иначе ще изгние там. Моля? Ще изгние иначе. Няма ще изгние, ще правят там окулка. Намаляват, а те идват и му обръщат кърсетите. И ако ги попитаме с каква власт, може и нас да ни набият. Ще ни кажат каква власт. Те може да си имат и власт, която да ги крепи. И тук дойдоха книжниците и фарисеите и казват, каква власт правиш това бе, кой ти е дал власт? Дали да събараш тук на ченджиите маси, менячи. И Исус ги попита и каза, добре, ще ви отговоря, но вие трябва също да ви отговорите на един въпрос. Кръщението Йоаново от небето ли беше или от човеците? И те се замислиха, ако кажем ли от небето, ако кажем, чувате, не го вярвам, да. Ако кажем, ще кажем защо не го приехте? Защо не го приехте като от небето? Ако кажеме не от небето, народът ще ни убие с камери, защото народът вярва, че е от небето. Значи те не постъпват според вярата си. И не ги интересува вярата, а ги интересува какво ще каже народът. Какво ще каже другия, какво ще каже еди кой. И Исус им отговори, и аз не ви казвам с каква власт правя това. А ние знаем с каква власт прави това. С властта на Божия Син. И нека да се спреме на това отново за вярата. Много е важно това. Имайте вяра в Бога. Защото истина ви казвам, ако някой каже на тая планина, дигни си и се хвърли в морето и не се усъмни в сърцето си и повярва, че ще стане по думите му, ще му се сбъдне. Каквото и да кажа. Затова казвам ви, всичко каквото бихте поискали в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. Тук е проблема на нас, хората, днешните християни, че ние искаме от Бога неща, които са според нашите възможности. Това, което ние можем да направим. Не неща, които Бог може да направи, а неща, които ние. Ние можем да направим еди какво си, значи и Бог може да го направи. Нали?
Ама Бог иска да искаме такива неща, които ние не можем да имаме. Запомнете го това. Които не можем ние да ги направим. Бог може да ги направи. Ама ние няма да бъдем скромни, ще бъдем горделиви. Не е верно. Ще бъдете с много силна вяра, ако поискате от Бога нещо, което е невъзможно според нашите възможности. Помнете си пастир Чо, някой го отпъзва пастир Чо, Йонки Чо. Господи, не мога да хвала пеша, моля ти се, имам нужда от колело. Имам нужда от колело. Моля те, Господи, колелото пристигне. Господи, много сме малко тук, 2-30 души. Моля ти се, до нова година да станем 1000. Стават 1000. Господи, моля те да станем 10 000. Стават 10. Моля те да станат 100 000. Ма аз съм сигурен, че той не се е съмнял. Става 100 000. Моля ти се да станат 1 000 000. И на пастир Чо от църквата става 1 200 000. Ама той не се е усъмнил. Аз също мога да кажа, Господи, моля ти се сега на Боли на Живана да стане 500 души. Ама като отида в събота и погледна само 50, вика мене. И на другите верата не е била голяма. И на другите верата не е била голяма. Другата е, ма ето, и ние се молим сега, Господи, благослови тия наши управници, благослови ги, може ли да ги благослови, да ги вразуми? Абе може, може, дай духовно пробуждане в България, може ли, може, ема на само неговите методи са това, което кой каза, панчули, ще има и заветресение, ще има и градушки, ще има и работение. Защото българския народ не иска да се каже. Той народ не се каже. Ако има някакво езическо верване, там кукери, мукери, някакви такива, че го натуват по телевизия, че правят, че струват само кукерското или това. Езическото да се изтъкне, когато става въпрос за християнство, не може. Не може. Кажи, брат. Извинявам, брат, прекъсвам, обаче, той говори за управниците, пък те са ни... Сърцето си на сърцето. Да ги благослови и да ги вразуми. Това нали са две различни неща? Да ги вразуми. И да ги благослови, това две различни неща ли са? И добре, добре да ги вразуми. Защото да ги благослови, как може да благослови? Той може да Бога, всичко е възможно. Който върши грях след грях и Господ да го благослава, макар че има такъв случай в Библията, нека не го има, че те грешат, той ги благослава, те грешат, за да се осъзнават. Ама нашите не са за благословение, затова вразуми ги Господи, да се осъзнаят. Има такова нещо, когато човек Бог го привлича към себе си и иска да го накара да повярва, той започва с благословение. Благословение и изневиденци. И го благославя, за да се замисли, че той не ги заслужава. Той се чуди защо. Той се чуди защо става. И като не се обърне, обръща другата страна на поверята и почва да го бие. И им стават катастрофи, премеждия. И той, ние пак се отървах, пак как сана, някой ме пази. И то някой ми повярвай ме, човече, кажи му благодаря ти, че ме пазиш. И той ни прекарва през различни такива, то благословение, то наказание, за да може да се обърнем и да спаси душите ни. Защо? Само той знае колко е ценна една човешка душа и само той знае какво очаква ония, които не повярват. Какво ги очаква? Какво ги очаква тия, които не повярват? Вечен мрак, вечна тъмнина. Вечна тъмнина. И тук има едно условие за да ни чуе Господ. Когато застанеш на молитва и си спомниш за Него,
за некои, че ти е излъгал и че те е обидал и че те е наранил и не му прощаваш, пак няма да стане, молитвата няма да бъде чута. Защо? Защото Господ грешници не слуша. А кога ние ставаме прави? Когато ние простим от сърце, тогава и Бог ни прощава и на нас и тогава слушай молитвата. Ето ние сме свидетели на някои хора, които и в църкви. Може да простиш за тая сестра. И тя ви, никога няма да я проста. И излиза да се молим за мен. И ми няма да има резултат. Моята съседка отдолу, веле, ще дойда да се помолим за мен, да се помолим за мен. Може да простиш на касиерката. Никога няма да я проста. Ама викам, и да идваш, няма да има резултат. Няма да има резултат. Ето тук е Господ. От сърце прощавате всичко на ония, които са ви излъгали, ограбили, грабители. И това се отнася и за брат Христо. Специално трябва да прости на топлофикация и на другите от сърце. И тогава Господ ще ти опази доматите и пера всичко ще опази. Обаче ние ако не прощаваме от сърце, няма да ни чуе. Ако не прощаваме на съседа, на тоя, на оня, който ни е клепал, от сърце, как най-лесно можем да простим, като се сетим за такъв човек, който ни е наскърбил, който ни е неправдал, който ни е ограбил, и не можем да му се простим, да започнем да се молим за него. Молитвата е изправител. Тя е изправител. Почваме да се молим за това, Господи, той така завлечеме с 1000 лева, ограбиме. Но аз му ги подарявам, да е жив и здрав, моля те и ти му прости, аз му прощавам. Или нещо друго, което и що да е, ограбил ме, или ме е наклепал, или нещо говорил и против мене. Аз му прощавам, Господи, и ти му прости. И тогава няма да можем да се докачаме, защото много хора са докачливи, така казана дума и от тая дума не искат да ходят на църква, не стоя ми каза така, Динчо ме наруга, оня ме виднам, има по-груби хора, такива са, ама трябва да им прощаваме, защото така пише Библията. Покорявайте се на началниците, то не е само на добрите, а и на опърничари, защото има опаки началници. И те казват, това трябва да се направи така, но то не е такава, направи го. Направи го и ще видиш, че Господ ще те благослови. Защото ние си мислиме някой път, че сме прави, обаче Бог може да употреби един опарничен началник, да ти каже да направиш по-правилно от това, което го мисли, че е най-право. Защото и твоето, макар да е най-правилното, Бог може да го направи, да го обърне, да го обърне, да стане грешно. Това е Бог, Той променя неща. И така от сърце прощавайте, да и ваше небесен Отец да прости вам прегрешението. И ако не прощаваме, и Той не бъде. Господи, аз не мога да му проста на съседа, ама моля ти ти да ми простиш. Не се получава. Нема да стане. И така, нека да помниме, да обърнем внимание на вярата, вярваме ли или не вярваме. Вярваме ли на това, което е казал Исус или се съмнява? За вас лъжава за мен истина. Нали, намери се пред Божия престол и там Исус казва. Посочи ми, там от трона посочи ми и казва. Той има много хубави картини. И аз стоя там като едно дете такова, хванато в някакво прегрешение, оплашен, викам, Господи, какви картини има, аз съм картини. И отдолу, от под небесната се чу, ааа, красъци, викове, смехове. И вярвам, че третия, който беше на третия трон, и Святия Дух казва, когато се усъмните, в каквото и да е, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва. Когато се усъмните по този начин,
Бесовете се радват. И аз идвам на себе си, какви картини, имам картини, имам картината Исус Христос, Гециманската градина. Дали там се моли на един камък, една хубава, громадна картина. Каква картина имам? И имам. И сега това оказвам на протестантите, защото това е идол, никакъв идол. Това идол ли е да имаш на стената образа на твоя спасител? Идол ли? Идол ли е да има на портрет на баща ти? Баща ти идол ли ти? Не, това е почит, това е уважение. Но ето аз се усъмних и Святия Дух казва, връзката между вас и нас се прекъсва. Винаги, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал. Защо? Защото небето и земята ще премине. Нито една чертичка, нито една йота няма да премине. Нали, всичко ще се изпълни. Чертичка, йота е това е като на и краткото отгоре. Нали, е такова. Не може да премине. Трябва да бъде и кратко. Трябва да бъде, да не бъде и, а, да бъде и. И така. Да се бориме с съмненията. Или някой е казал, единственото правилно съмнение, което можеш да имаш, е да се съмняваш в твоите съмнения. Когато се съмняваш нещо, съмнявай се в твоето съмнение. Но на думите на Исус, на думите на апостолите, на пророците, които са Божие Слово, не се съмнявай. Приемете ги 100%. И сега как да вярвам на това, Господи? Да кажа на планината и тя да се премести. Вярваме ли? А? Вярваме. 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 Да помага на неверието. Една молитва бех в Египет. Ходехме да вечерваме в руския ресторант, защото знаеме руски, и че ни обслужват. И ресторанта е пълен с руски лъци, които отиват в подготвят атаката срещу Израел. И говорят с нашите шефове. Вика, обучаваме го арабина, обучаваме го, обучаваме го, обучаваме го. Пратиме на фронта и вика, като му кажем, ние ги ръководят ги отново от земята, наближават към вас израелски самолети, той катапултира първият самолет и се потява. Вика и да ме интересува. И така, вика, нищо не става тия араби. И аз в вечерта се помолих и казвам, Господи, тук има една планина, която искам да я поместиш. И тая планина е, тия руснаци да си вземат багажи да си оват в Русия. Да не подготвят арабите да избият моите брати, твоите синове, твоите брати и сестри, защото ти си твой еврей, нали? Не се усъмних, че Бог може да го направи, казах, Господи, ти можеш да го направиш. И сутринта излизам от хотела и руснаци, офицери, войници играят казачок. Нали знаете ги там, това с хармониката и играят. Викам, какво ставаме? Заминаваме се и прибираме се в Русия. Викам, Господи, планината се помисли. Отидоха. На другия ден си отидоха. А подготвяха атаки да унищожат Израел. Вярвате ли, че Господ ме е чул? Сега знам какво ще ми кажа. Абе, те и без това ще да си отидат там, а така те е накарал в Святия Дух да се помогна. Всичко става. Разбрали ли, брат Христо? Кажи го това на Бога, не се усъмнявай. Махай грабителите от управлението на Бога. Ама не се съмнявай, на другия ден така. Господи, ала е ги пак грабители. И като ми каза, че не постигава. Той се могъщи мое да го направи. Той се могъщи мое да го направи. Да, да, да. Така е. Не се съмнявайте и не дейте, ето това е.
Не се съмнява, има планина. Планина трябва да я премахнеш. Той това говори. Сега ние не можем да местим планините по наш чеп, нали? Сега, айде, сега Стара планина да отиде малко по-на север, там, защото тук не се разшири Софийското поле. Заради кого, защо, за какво? Но ако тая планина мърси, унищожава, ако тя е планината Кремиковци и някой се е повел и казал, Господи, мани ме това Кремиковци и Давиди, и души софиянци. И Господ намери един. Нали знаете кой? Главно Бойко Борисов подейства за това Кремиковци да се спре. Спре ли Кремиковци? Спре. Аз вярвам, че много хора се молили. Защото аз съм чувал от хората, които работеха в БАН, до нас там, до метеорологията. Викат, Петре, на черни върх е замърсен въздуха. Дишаме отрови тук от Кремиковци. Дишаме отрови. Благодариме на Бога. Тая планина се махна. Има още една планина, за която се молиме да не Беляне да не го направят, защото ще уграва България. С това Беляне и не се знае какво да се случи като Чернобил или като нещо друго. Ето, планини, които може да се молиме Господ да ги махне. Планини, които са за нас, за българите. Добре, сега ще се молиме, ние се молихме за тия хора, ще се помолиме още един път. Ако има някой мензор да прослави Бога, кажи брат. Аз искам да прослава Господа. Преди две седмици, където се молихме на Булин, да показа за моите въврици, от тогава никакво Бога да благодарим на Бога. Да, ама дойде с вяра, трябва да си каза, че го обидях вярата в очите. Ти дойде и каза, друг път сте се молили, Господ продейства, сега идвам и вярвам, че се оправя. Ето ти и изповядаш вяра. А ако да пробваме, не става. С пробване не става. Трябва да го повярваш, че ще стане. Не, че съм аз някакъв лечител. Господ лекува. Сега ти едно лекува. Какво представлява? Нищо. Един човек, казах ми съм, мериха ми там бил токовете на университета. Никаква разлика между отделни хора. Еднакви биотокови. Не могат да мерят. Не може да мерите биотокови. Това е. Шарлатани са. Не, защото някои хора си мислят, нали, ето ще се докосна до брат Петър и ще получи изцеление. Не става. Докосни се до Исус и ще получи изцеление. Докосни се до Исус. И вярвай, че той е тук между нас. Кажи, брат. Значи още път за вярата, защото има малка разлика между той и тоя превод. Ма е смущало този превод, то си е взел червени корици, че е малко особено. Това е четиво, да. 24 стих, брат Петре. Тук пише така. Затова ви казвам всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне, че сте го получили. Много ви се вижда така по-пресилно, тук по-хубо пише там. Е, това е по-силен, защото казвам ви всичко, каквото бихте поискали в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. Амин. Вярвайте, че ще го получите. А вярвайте, че вече сте го получили. Може да има така вярва, не може би е по-силно. Защото там, що казва, аз ще имам, вика, Велисофет. Откъде знаеш? Ами, защото се помолих на Бога и сега очаквам момента, когато ще ми се даде Велисофета. И как го очакваш? И сега аз съм бременен, вика, с Велисофет. И след известно време ще го рода Велисофета. И Велисофета идва. Вярвай, че вече си го получил. Вярвай, че ще го получи. Усъмниш ли се? Ами, Господи, аз не заслужавам. Ама кой заслужава? Кой? Нито един. Не става по заслуга. Не става по заслуга. Искате и целение на майка ти, на баща ти. Ама аз не заслужавам. Ама нема заслужаване, бе. Това е дар от Бога. Дар от Бога. Всички ние получаваме спасението
Дарува Бога, но за да го оскърбяваме сега, като вършиме безобразие. Така че нема значение, че ще получите, ако го вярвате, ще го получите. Че вече сте го получили, това е по-силно. Това е по-силно, вече ще го получите. Ако го вярвате, и ще го получите. Ако сме в Господа, няма време. Минало или настоящо, всичко е едно. Така е. Добре, друг някой да прослави Бога. Аз искам да прославя Бога за пътуването, че ви опази живи и здрави, благодарим. А страхувахте? Не, не. Не, вярвахме, че ще ви опази. Не. Не, не. Не, тя, не, тя. Тя се упражнявала специалността тук. Да. Благодарим на Бога. Ами не се бойте, оставяте се в ръцете на Бога и той ви пази. Е, малко призлитането е нагорно, прикацането малко. Не, не е пропало още, че бъде да, ама трябва да свикне си. Много процентно катастрофите са много повече загиналите по пътищата от катастрофи от самолети. Голем процент е разлик. Но понеже стана един самолет некъде в Индонезия или в Америка и веднага телевизията съобщава, а имайте предвид, че те скоро за Съединените щати. 40 000 души загиват от автомобилни катастрофи на година. Съединените щати. 40 000 души! Правите сметка какво е 40 000 души. И един самолет паднал там в Тексас, нали, един в годината или два. А ония? А ония 40 000. И това да, не е обаче само... в Лас Палмас, Канарските острови при една катастрофа загинаха 500 души, това, което никога не е било. Това беше преди 20 или 30. Е, да, преди 20 години. Не е било вчера, ме да. Или всяка година. И 67 година беше. Или не е всяка година. Не се бойте, Господ ще ви пази. И специално, когато вие пътувате, неговите деца о, няма да стане. Пътувал точно заради тия... вас няма да стане като. DC-10 самолетите тогава падаха непрекъснато, а ние пътувахме DC-10. Моя младеж българина, дето прослави Бога, когато приводниха самолета в Хъдсън, там край това на реката. Даже обвиниха пилота, че не трябвало да го приводнява там, някакъв процес срещу него. Но българина, благодаря на Господа, че е оживял. Целият екипаж спасен, всички, и хората, всички пътници. А пилота беше бивш военен пилот, топ пилот, най-добрите. Това да има значение. Е бил вярващ и са се молили и само един или двама души бяха с счупени крака. Излядаха на крилата, те дадаха снимка на крилата и дойдоха спасителните екипи и спасиха всички. Преди да потъне самолет. Знаеш ли кой е Боби Чартон? Да. Боби Чартон пътува със самолет, самолета пада, а той по време, когато самолета е падал, той е спал. Той не го усети. Самолета пада, взривната вълна го изхвърля и той пада върху една купа село. И остава жив. Остава жив. Сега Господ, като иска да го спаси, той знае как да го спаси. И той човек години наред живя и свидетелства, ще нови за това как хората се загинали, това е останало жив. Така че не се бойте бе, Господ, че ни пази. Абе, то се плашите, па и ако си преминеме, нали? За това се молим, бе, и да бим небесното царство. Еми и тебе те опази от два пъти. И не ме опазвал. Ако ме е опазвал, може би и повече, но аз не съм знал. Аз не съм знал, че ме е опазвал. Но тия два пъти с самолетните, с Катя Попова и с Чиливски и Ян Фран, това вече го знам. Свалиха ни от самолета, слизите долу, качите си там много ги. Бехме се накачили. Ил 18. Е, он е там, Ил 14. Немски са. Обаче предната вечер шефа на Балкан каза по телевизор.
Българската авиокомпания е единствената в света, която не е зарегистрирала самолетна катастрофа. Викам край. Аз ще пътувам обществена, а това какви ги плещи сега, единствената, която не е зарегистрирала катастрофа. Крайно време е вече да е изсилена. Крайно време и тя да се нареди там. И свалиха ми, ние отиваме на тоя Ил-14 и каче това. Кате Попова, правителство на делегация, имаме тук на конгрес на БСП и... БКП е било? БКП. И перуанската, на Перу, комунистическа партия, делегацията свали пред нас и качиха. И нас и качиха на един Ил-14, нали бехме големите, ти потиваме в Германия на планета в Лайпциг. И нашите колегите, уния нали са барвовци, сега че ги водят, тая таратайка цяла нощ е ни друга. Обаче тая таратайка достигнахме на Будапешта, спреха и нещо въртат мотора, нещо, един мотор, нещо. Аз съм се оплашил от този, дето е казал, че не, но да се регистрира и съм поверял, че ще регистрира. И къде сега, тоя мотор едва ли ще ни закарва в Германия. Бърмча, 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 един час бърмчаха там. Казаха, може би ще предпите Будапешта сутринта, ще пътувате с друг. Самолет, слава на Бога, щом ще предпит, няма страх. Но по едно време казах, качвайте се, мотора се оправи. Накачихме се ние. Пътуваме и това германец, не знам, що го свали толкова нищо, това самолет никъде. И като почнаха да им става лошо на хората, до мене се е един. Грозно, Грозев се казваше от Варна. И той взема плика. И аз му викам. На мене нищо не имаше. Му викам. Викам сигурно, за какъв път ли пътувате с самолет? Абе, какъв път? Аз съм летец, вика, бе. Какъв път? Аз съм вика летец, бе. Ама друго е там да съм отпред, а друго е тук да ме труса, нагоре, надолу. Това вика нарочно ни прави тия номера на нас, българите да ни раздруса, тук с лезна ниско. Такъв, как се казва това? Турбуленция. Турбуленция. И китайците нямаха като... По-голема турбуленция, т.е. с лезна ниско. Липа. И китайците нямаха катастрофа, но се случи и при тях. Нямаха, защото няма да се ощърят. Нямаха. Не се бойте, качвайте се, пътувайте, Господи, в моята ръце се оставам, каквото и да стане, ето ме. Не бойте се. Други въпроси има ли? Няма. Така, къде страхи? Страхата. Добре, и се молим и за страхата. И се молим за това, момиче, как остава те. Добре ли? Да, по-добре си. По-добре? Да. Добре, и пак. И също за краката, ако може, защото имам много силни болки в краката. Не те чух. Аз също имам много силни болки в краката, ако може ми е за това. Ама може, разбира се. Казвайте, кой какво говори. Има болки в краката, ще се молим. И в тази бедра на стара. Добре. Цветелина също има такива болки, тук от известно време. Да. Кърпачката тук горе и дълго месец. А, падеца месни. Да. Тя път не може да стъпи тук. Добре. Ти си мога. За Красимира. И какво става? Красимира. Красимира. Ще бъде ли сега? Не молим се. Трудно е. Трудно е, ма. А какво може? Не е невъзможно, за Бога е всичко възможно. За него е толкова лесно да я освободи. Ами да се изправи. Успешно, нека да се помолим за сестрани Петка. Имам сестра в припечката към Бърбойка и болътият ръка на колена и не може да я открият
Твоя. И сега казва, че няма нищо. Диагноза да не съм отрива. Много сериозно не боли. Коя е тази жена чаша? Моята сестра е плътката. А, сестра. Да. Добре. Тя е християнка. Добре. И аз искам да ме благодаря на Бога, че отказах цигарите и алкохола, спрях и всичко. Кой още имаше там? Красимира. Чули я? Да. Отказала ли цигарите? Една година. Една година, да. Благодариме на Бога цялото семейство. Амин. И ние благодариме, не само тя. Цялото семейство благодарим. За защита на беззащитите, докато Господ мати грабителите. Покаяне народа и освобождение духа на сиромасите, немощните, слабите. Страха само още, да се молим Бог да освободи напълно от страха. Страх. Има, има подобрение, но не има и нападение още. Да... Това, което започнал да го довърши. За да стигнем до покаяние, Господ да ни отваря духовните очи. Амин. Амин. Господи, слава да бъде ни милостив, благодарим и ти, че имаме тая възможност, ние грешните малки човеци да заставяме пред престола на Божията, пред трона на Твореца и Господара на Вселената. Идваме с съзнанието, че сме грешни човеци, но заради достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, в когото вярваме, ние те молим сега да ни приемеш, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Господи, между нас има хора, които имат нужда от утешение, от подкрепа, от насърчение. Моля те, утешавай, подкрепай, насърчавай. Година имат нужда от изцеление и ние те молим и изцерявай, Господи. Милите за тия люди, помилвай ги. Молиме те, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изцерявай, премахвай главоболия, си родите. Премахвай болки в ушите, в очите. Алилуя. Изцерявай бели дробове, премахвай, Господи, кашлици, грипове. Унищожавай и бактерии, и вируси, и очиствай ни, Господи, и опази ни в тия променливи времена. Да, Господи. Опази ни от настинки, опази ни от подхлъзване, от падане, от наранявания. Да, Господи. Господи, молиме те за двете сестри, които изповядаха, че имат болки, и трите сестри в краката, тазобедрен състав. Сестра Гинка, Господи, изцели краката и молите ни за нейния внук Димитър, съвършено развързване и освобождаване. Мило за сестра Русица, изцели Господи, въврици, изцели генетали, изцели крака, изцели съвършено, дай съвършен мир и съвършено здраве. Господи, да бъдеш с нея, да укрепи здравето и силите й. Слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Владимир, освободи го от натрапчивите богохулни мисли. Дявол е, махай се от брат Владимир, той е Божия чадо. Защити го, Исусе, сине Давидов. Бронирай го срещу силите на тъмнината. Помилвай, Господи, Красимира, има желание, но няма сили да се освободи от цигарите. И си мощен и силен да я развърлиш от този демон на никотина. Душа на никотина напуска и ума, сърцето и волята на Красимира. Отиви там, където Бог ти е определил място, заменяме ти с дух на сила, а любов ти се въвладява. Господи, помилвай я да може и тя да дойде и да свидетелства между нас за освобождението и, за спасението и Той порок. Моля те, благослови брат Иван и цялото му семейство. Господи, благослови Георги, освободи го от демона на хазарта. Господи, благослови брат Йордан и развържи го, освободи го от тия велики въжета на дявола, който го е вързал ръх. Чупи великите и пусти го на свобода. Молиме те, Господи, благослови сестра Цецка и нейната сестра. Промисли за нея да се открие диагнозата, Господи. Но ти можеш да изцелиш и без да се знае диагнозата. Тя е вярваща, изповядала е, вярва в тебе и ние те молиме. Ние се съединяваме в едно сега с сестра Цецка и заедно с нея те молиме всички ние,
нейната дъщеря да бъде върната от смърт в живот, да бъде изцерена и благословена. Амин. Милост за сестра Динка, изцери краката й, изцери морето и нейния внук Димитър. Амин. Молиме те за сестра Станка, Господи благословия, пази я, помага и благослови съпруг, деца, внуци, Господи, благослови ги, слава Тебе. Амин. Милост за Катя, Господи, сина да ми насмени се за тая душа. Молиме те за Иванка, която е болна от рак на панкреаса. В момента преди малко се обади нейната дъщеря. Ние те молиме да запазиш живота и Господи, да ни дадеш възможност утрешния ден да се срещнем с нея. Ти подействай, Господи, и изгори туморите образовани и панкреаса да заработи нормално и тя да се възстанови. Милост за Кремена, Господи, черния дроб има проблеми. Молиме те за жлъчката, молиме те и цари жлъчката й. Милост за Султанка, Господи, благослови нея и нейния дом. Молиме те за сестра Маргарита от Плевен, тя е налегло, Господи, доста време, смири се за нея. Молиме те за сестра Юли от Плевен, молиме те за брат Саш от Горна Оряховица. Молиме те за Добрин, на който са отрезани, той си отрезани четирите пръсти на ръката, те са зашити, но ние те молиме да заработи ръката му и пръстите му да може, Господи, да си се самообслужва. Милост за Калинка, дома чадата й в САЩ, милост за Методи и дъщерите му в САЩ, милост за Димитър и семейството му в САЩ, милост за Любослав, 18 годишен, освободи го от депресията, подари му Господи спасени и изцелени. Милост за Катя, тумора топи в главата и Господи това тумор да изчезне в раните на Исус. Ето една планина, която стои пред нас. Сестра Катя има тумор в главата, това за човеците е невъзможно без операция, но за тебе е толкова лесно. Докосни се до главата и тя ще бъде изцелена. Слава да бъде името ти. Милост за 19 годишният Даниел, депресиран, развържи го от бесовете. Милост за Николай и на сестра Марта, Господи, помилвай го. Милост за Николай и на сестра Теска, помилвай го, Господи. Милост за Антуанет и Иво на сестра Теска, помилвай синовете. Милост за Кристина на сестра Розария, освободи от този нечестив, нечист демон. Милост за Петя и цели коляното и окото й. Благословите Минушка, Георги, Павел и Раница. Помилвай, благослови твоя дом. Господи, милост за Кристина и Емилия. Две сестрички, които са болни и двете от шизофрения. Господи, освободи ги, развържи ги от това пят. Молиме те едната на психиатрията, не знаем и коя от тях, но те молиме да я възстанови. Сили дай на майката и на бащата, на Николай на Семенушка. Сили и здраве им дай, Господи. Милост за сестра Хавина. Изцери и премахни болките в кръста й. Милост за сестра Полина, Господи, дай съвършено изцерение. Молиме те за сестра Дона. Господи, аз не знам дали беше от Балчик или от Добрич, ти знаеш. Тя се обади, че има много болести и ние те молиме да я изцериш от всичките и немощи от всичките болести. Милост за Калинка от Балчик, благослови съпруга й, изцери очите му, изцери синозита, ако има. Благослови дъщеря й, благослови сина й, внуците й, Господи, благослови целия им дом. Милост за Петка от Добрич, благослови съпруга й, дъщеря й, зети и внучките и двете близнета маличките, Господи, благослови ги и цери ги. Милост за Валентин, Господи, за пълно божествено изцеление. Милост за Васил в Англия. Изцери го и очисти го от всяка болка и всяко страдание.
Мощни силници, ти изцеляваш всички и всякакви болести. И цели брат Васил, дай му съвършено здраве, да свидетелства и направи го твой свидетел да обикаля и да прославя името ти. Молим те за брат Димитър и цели очите му, молим те за Галина и цели очите, и молим те за Здравка и цели очите и ушите. Молим те за Стоян и Даниел, Господи, и подари им спасително покаяние. Молим те за Симеон, Господи, подари му смирение, милост за сестра Елия и цели ситовидната слеза и освободи я от тоя нечестив дух, който вас смущава. Господи, помилвай ни, благослови вас, Иво и неговия дом, съвършено здраве на баща му. Брат Тодор и дъщерите му, Господи, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Слава да бъде името ти. Бъди с нас и ръководини. Молите за брат Панчо и неговия дом. Молите за брат Христо и неговия род и неговия дом. Слава Тебе, благодариме Ти. Господи, слава Тебе. Молиме Те и за тия, които не идват на нашите събрания, наши брати и сестри, където и да са, които пътуват по въздуха, които пътуват по море, които днес пътуват по пътищата в това дъждовно време. Пази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи, да се прибират живи и здрави по домовете си и по мястото, за където са тръгнали. Слава Тебе! Благословено да бъде името Ти! Мир и здраве дай на сестра Светелина! Господи, молиме Те и за другата Русица, която в събота каза, че не може да спи, подари и сън и цели, Господи, тялото, духа и душата й, милост за Йонка и за Роси, помилвай ги, благослови ги, пази ги, ръководи ги, слава да бъде живета Ти. Милост за Панталей, Теменушка и Георги, мир в техния дом. Господи, молим Те за мир във всеки християнски дом. Мир и радост да царуват в домовете на християните. Господи, молим Те за брат Юлия, молим Те за брат Методи, молим Те, Господи, и за всички Твои люди, молим Те за брат Павел от Етрополе и църквата в Етрополе. Молим Те, Господи, за всички Твои люди, пастири, свещеници, учители, владици, монаси, монахини, всички они, които изповядват името Ти, трепай ги, усилвай ги, благославяй ги, бази ги, помагай ги. Господи, слава Тебе! И накрая Те молим за нашите управници. Подари им мъдрост, Господи! Подари им мъдрост, защото мъдростта е начало. Мъдростта идва от страх, Господен, и затова Те молим да им подариш страх, Господен, който е начало от всяка мъдрост. Подари им страх, Господен, когато решават проблемите, съдбините на сиромасите, на нуждаещите се, да имат страх, Господен, в сърцата си и да не пренебрегват задълженията си. Защото ние, на които е много дадено, на тях много ще се изисква. Молиме Те, подарени мъдри управници, защото е писано Твоето. При мъдър управник, при мъдър цар, целият народ благодейства. При глупови управници народа страда. Не ни наказвай с глупови управници, Господи. Подари ни мъдри управници, слава да бъде на името. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Господи, Сине Давидов. Чуй всяка една молба, всяко едно желание на братята и сестрите, които стоят пред Теб. Сега ние вярваме, че се намираме в Твоето присъствие, Исусе. И затова Те молиме, всяка тайна молитва, отговори на Яве, за да бъде радостта на моите брати и сестри пълна. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която си научил да се молим. И като се молиме, да казваме: Отче наш,
който си на небесата, да се свято името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина на Бог истина, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края. И Дух Светия, Господа, живоговорящия, който отговори с Божа, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за оброждаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. А може да седнете и ако има идея, да изповядвани. Владимир. За Лъв. Да, Лъв. Для нас е така една ограда, когато охраняват някакви такива строги обекти, високи такива колове, телени ограда и горе така завършват с едни такива като бойно телени. Като на забор. Да, нещо такова. Ами вързано е нещо, Влад. Трябва да излезеш от този затвор. Да излезеш навънка, от себе си, да се отвориш. Се молим за освобождаване. Сестра Султанка, има и такива духово-музикални инструменти. Е така на вид. Мисля, че е казвам Валхорн. Да. Е такъв инструмент. Как се казва? Валхорн. Да. Такъв инструмент се мерна. Да се е и такъв звук издава, много такъв по-висок от тромпета, но по-висок отколкото туба. Да. По-нисък толкова. Плътан бе по-нисък. Ами сестра Султанка трябва да намери децибелите си във вода. С мъжа си, ако се кара, трябва да намали малко. Катя, тази едната сестра е дойдеше тук. Моля? Една чернокоса сестра е дойдеше тук. Тя ли? Чернокоса ли? Чернокоса ли?
Катя? Не, аз не за косата, друго е. Нервна се, брат Петре, все едно като манифестацията на времето, ама аз съм настрани. И нека лозунг се носи на два пръта, ама тия е така транспарант. Обаче не мога да почита какво е на този лозунг. Носила ли е лозунг слава на БКП? Не питай я. Ако е носила такъв, сега трябва да го фърли. Нема само на БКП, мога да е на СДС. Да не се забърква политика, ти знаеш. Да не се забърква сега тур главата, то ли ще бъде она, ли ще бъде това, изобщо не има значение. Сега важно е да се хване за вярата ви тук. За брат Васил, Васко, Васко и Петко. Виждам на линейката, ама някаква стара линейка, виждам горе, ето, горе има светка. И аз виждам същото. И аз виждам малка линейка с работещ буркан на млада. Обаче, малка, не голяма. Буркана такъв, като зацапан, като устарел. Но е тъмно. Прави впечатление, че е тъмно. Той не иска да търси медицинска помощ, но може би трябва. Да. А може би това да е бързата помощ на Господ. За мен. Интересно, тази линейка се намира. Скоро бях в... Има една църква там към нашия район, те хора, Ангел Пилев. Ангел Пилев, ако си знаеш къде е това нещо, те хора, брати и сестри там. Има едно малко дворче църквата, така зад сградата. И там виждам линейките на Ангел Пилев в църквата. Не, да, той може би е към той. Али на времето вероше на Кенет Коплан, на някои американски. И за управницката се молеше, в началото се показа една, само видам петолучката, с направена, как кажат, като от трави така, голема петолучка. И по една време, по лето, тя изчезна, светна, появи се кръста, после пак се появи петолучката, е такива истории. Тук кръсто петолучка. Нощи гледах футбола. Добро, погледнах там накрая. Един чиниец тук си е направил една голема петолучка на главата. Дали така е нагласил? Петолучка е тук на главата. И той е много голем, много велик, много не знам какъв футболист, обаче германци ги набиха въпреки петолучките. Боли главата после. Да? Не го боли главата после. Ама не пусти петола, той си мисли да петолачка. Липа. Те са поклонници на Че Гевара и на Кастро. Не са си. Такива има. На Марадона са. Да. Поклонници. Така за една жена, която каза, че тук отзад беше, че има болки в ръката, да. Значи, виждам един селянин с кожухче, с бугла, с потури, с цървули. Така облечен в селска униформа. Може да има наследствена обремененост от дядо ти. Болеха ли го в ръката, Динке? Не знам, обаче с това буглата, с тия племеника ми играе. Да? Племенник имам, който така е облечен с бугла, с селски дрехи, с племенник имам. Добре, Владимир. Значи виждам, че се върти едно колело на късмете. Едно време имаше едно предаване. Само, че това колело е по-малко, но се върти. И бъдеш стрелкали какво там, ако уцелиш. Ами не, Владо, да не вярваш на късмет, а да вярваш на Божието Слово, да се държиш, нали, да кажеш дали ще имам късмет, но Бог да ме изцери. Имаш късмет, всички имаме късмет да ни изцери, ако повярвам. Брат Йордан в парадна войнишка униформа маршируе. Да, така, брат Йордан. Тази сестра, която е
стряса. Виждаме един барабалия пистолет, но барабана е отворен и няма патрони вътре. Патронник. Барабан. Да, бе, питаме дали не е клела нещо. Така, за Николай на Марта виждам черна лимузина Кадилак. За Христина и Цветелина едно малко шарено кучело е. За кой? За Цветелина? За Цветелина и за Христина и за двете. Поне ще едновременно се може. Така, за сестра, която ти казва от Балчик или не знаеш от къде с много боли ти. Виждате карти. Карти и за игра. За игра. От Божия църква едва ли играе карти? За брата Васил от Англия, разказва линейка, стара линейка, като се работи с Бултан. За пътуващите по пътищата виждам една бяла моторница да цепи водата в голям водове. Мир в домовете на християните. Виждам да гори малък огън. За мъдри управници. Виждам един голям бял пътнически самолет, който стои на летището. Това е. Сладко да ми даде мадо. Може от чужбина да ни дойдат мъдри управници. От чужбина да ни дойдат мъдри управници. А мъдри управници да ни допяват. Не мога да се оправи да ни дойдат. По-скоро молитвата, още трябва молитва да изгледи самолета си. Самолета е долу. Къде ще изпъкнат? Имаше едно, не знам една информация, верна ли или не, че Тръмп е дал $1 000 000, за да свали Бойко Борисов. Обаче не е успял. Това е на тази 1 000 000 е едно 5 лева. Аз имах един сън интересен, че сме такива три малки корабчета. Единият кораб, аз съм на руля, ти се казва там, да. Пътуваме в морето, втория е брат Евгений и третия още един. Трябва да влезе в пристанището и аз му казвам брат Евгений, нека той да влезе първо, ти и аз последен. Аз последен ще влезе в пристанище. Не знам какво означава. Пристанището не знам какво е. Пътуваме в морето и навлизаме в пристанището. Три малки корабчета. Дано да е Божието царство. Дано да е Божието царство. Божието пристанище има една песен. Тих лиман ли беше. Бог е приготвил за нас тих лиман. Да. И може би това да е, сега сестра Ваня е чухте, че тя каза, че има предложение да се отстъпи салона на брат Павел Игнатов, той ще им плаща колкото тя иска найем. Но тя каза, че не е съгласна, не знам какво ще става. Тя не може да е господарка, това е чуждо. Чуждо място е това, на държавата плащаме една. Не е тя стопани. Ама сградата е удържавена. Обаче местото им е си е тяхно. Но... Не, тяхното место е 1 метър. Един метър към горе. Как е един метър? И гледал съм го на скиц. На скиц? Не е цялото място. А? Не, въобще не е цялото място. Тя е върху пътя. Улицата. Там е път от край до край. Виж ли гороите, малко са изнесени напред гороите. Ама те е и съседния двор. За всички, да. На всички. Еми не знам. Господ ще промисли, мен не ме е страх. Аз вярвам, че ето винаги колко пъти ще се разделя от тук от там. Господ ще промисли дори и да го решат така, но такъв найем ще и плаща. Тя не е право тогава, що му държавено, тя не е да получава найем.
и въпрос на най. Но да се молиме и за този въпрос, я искаше да кажа на полиция, но полия няма. Отново там канализацията е изврала и пухнала. Това отдържувайте сега сигурно. И... А тя е направена върху канала. Е, да, отново минава сега канала. Сега е върху канала. Значи от преди канала има сервитут от този канал. Читай до къде са дворове. До канала. До канала е. А, и канала е... Да. До... Вече е общинско място, след това е път. След това е път и така да, нататък. Да, само това, само това е. Вона е там в Текна. Да. Ами да се изправим да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. За домовете ви. Амин. За чадата ви. Амин. За църквите ви. Амин. И за църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Домови се.